Голешово е малко познато село поради две причини. Разположено в зелените пригръдки на планината Славянка, почти на самата граница с Гърция, и обстоятелството, че допреди 15 на години, за да се стигне до него, е било нужно два пъти да се премине през граничните съоръжения, с всичките ограничения и разрешителни документи. Това е и причината за големия миграционен поток през 70-80-те години. Цели фамилии напускат родния край и се пръскат по близки и далечни селища на България. А е било едно от най-хубавите и най-лични села не само в Парилската седловина. Личи си по кълдаримените улици, каменните мостове, големите къщи с оригинална архитектура. Погледнете го, не ви ли прилича на Ковачевица, Долен, Тешово? Умората на годините е сложила своя отпечатък. Много от къщите вече са рухнали, други едва удържат тежестта. По разкривени прозорци няма да види светът на Индришето или Слезена. Вместо хорска глъч извън на Чернове, в това живописно и будно някога село, сега се дочува по-често цвъркот и песен на птици. Някога, преди 50, 60, 70 години, тук са живели 1500 души, сега са 70. Но днес, денят на Рождество Богородично, Голешово сякаш се е събудило от тежък и продължителен сън и селото отново е пълно с хора. От всички краища на страната цели фамилии като птичета са долетали в родното гнездо. Идват не с каруци или пъстро седлани коне с ковани юзди, а с коли, модерни, от всякакви световни марки и с регистрация от всичките кътчета на България. Тук са за да запалят свещ пред иконата на Света Богородица, да се видят, да се разприказват, да върнат спомените, да се питат кой къде е и как е. Поляните край черквата Успение Богородично се изпълват с народ, който и в забързания и тревожен днешен ден никога не забравя родното село, близките си, къщата, където са родени. Със силна мая са замесени тия горди, чистолюбиви, умни и напредничави люде. Корените са дълбоко във вековете, а животът ги е накарал все напред и нагоре да гледат. Едно село, което не е от вчера и от онзи ден, а вече има една хилядолетна история. От неговото начало започва от около 6000 години преди Христа. Или ако сложим още 2000 години след Христа, вече има 8000 години поселище живот тук в района. Аз ви подозирам в местен патриотизъм. Не са ли много 8000 години? Не, никак не са много, защото най-ранното селище, което ние проучваме с една българо-френска археологическа експедиция от края на 7 хилядолетие, което значи 6300 и 200 години преди Христа. Значи тези хора, които са живели недалеко тук от Голешово, около село Ковачево, изглежда в един период от време са усетили, че тук има добри възможности за живеене и разраствайки се там на место, те решили да се преместят както на север, така и на изток. И вероятно тук Парилската седловина, която е една много удобна преходна точка от долината на Струма към долината на Места, е била използвана от тия ранни народи, които са се заселили тук в тези места. И естествено основното, което се използва, това е благоприятното природогеографско разположение на района с един микроклимат, който тези земеделци, първи земеделци, които са тук заселили, са усетили тези неща и така са подбрали този терен за живеене. Черквата, където от десетилетия хората се събират на селски курбан, е паметник на културата от регионално значение. Строен е през 1853 година, 20 години след гробищната църква Свети Димитър. Тя впечатлява със своите размери и богата украса. През трите неголеми врати, манастирските с дибли и дървени мазгала, повече от 150 години влизат и излизат поклонници за Божия помощ, утеха и надежда. Рождество Богородице, по-радост возвести се вселенной, и с тебе повосия слънце правди, Христос Бог наш, и разруши гляд, даде благословение и опразни смерть, дарова нам живот вечни. Селото има две църкви, едната Свети Димитър, там в края на селото е, а тази е построена 20 години след нея, защото като са правили хората тържества, случва се да има тъжни ритуали предишния ден и не става. На гробищата не може да се правят такива веселителни неща и решават тогава голешовлиите, построяват тази църква Рождество Богородично
построявате извън селото сега, защото се е правило сметка, че селото ще расе нагоре. И затова сега се пада така на 1,5 километър от селото. Това е нещо свещено, било е през вековете и трябва да продължава и за в бъдеще. Това е момента, когато могат хора понякога дълго време, които не са виждали, да не могат дори да се познаят. И затова е хубаво и повечето хора спазват тая традиция, да идват тук, сега е момента да се виждат с най-много хора. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на соротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жителство. Голишовският курбан на този ден се прави в двора на черквата. В 5 100-литрови медни казани се готви курбан чорбата, която трябва да стигне за всички гости. Не само от Голишово, но и от съседните Петрово, Яново, Катунци. Курбана си е за цялото село, но баш празничното, което трябва да стане, е службата в църквата и така, дето се казва, Богородица не пази цяла година, ние трябва да почетеме деня на Светата Богородица. И курбана се прави в нейна чест? Разбира се, че в нейна чест се прави курбана. На импровизирани и подредени маси, направо на поляната, с послани черги, хората разгръщат не само допълнително приготвени ястия, но и душата си в сладка раздумка за днешния ден, за челедта, за старата къща, за отколишни спомени. Целият регион има своите празници, които са наследени от по-рано време. Ако трябва така да бъдем по-конкретни, мисля, че това е времето на траките, когато те създават своите представи за космоса и за вярванията в своите богове. Тук в заграденото място в двора на църквата, всеки род си има място, всички идват, сядат, носят си курбани печени вчера в пещите в Голишово. Сега се готви курбан за всички гости. След малко ще се направи водосвет, ще се освети курбана, раздава се, веселие и така. Тук съм роден и просто ме радва да дойда тук всяка година. Винаги няма време, при всякото време на годината искам да си дойда на Голишово. Даже идвам 2 пъти. Идвам за чай за Либотуш и тук за църква да запая да свеща и си бегам. Докато съм жив и здрав, аз ще идвам в Голишово. Това е моето родно село. Празнува се много добре, събират се хора от всякъде и тачаме го, уважаваме го, празнуваме си го добре и така. Ще бъде всяка година? Всяка година, разбира се, няма пропускане.